Дигни темпото, увеличи печалбите. Темпобет. Пред около 700 зрители шампионът Литекс бе безпощаден към новака Светкавица на своя стадион в Ловеч и го разгроми с 6-0. Светлю Тодоров откри головата серия в 18-та минута на матча, след като бе най-съобразителен пред вратата на Светкавица. През второто полувреме оранжевите започнаха с греда на Мирасема, който обаче в 54-та минута се поправи и бе точен за 2-0, като отбеляза първия си гол в А група. Примерът на Тиаго Мирасема повтори сънародникът му Селио Кодо в 71-та минута и покачи на 3-0. 6 минути по-късно Момчил Цветанов направи 4-0 с техничен удар. В края на матча отново Кодо в 87-та минута вкара за 5-0, като се възползва от асистенция на Мирасема. В последната минута Момчил Цветанов бе най-съобразителен при едно неразчетено излизане на вратаря на гостите и прати топката в упразнената врата, оформяйки резултата на 6-0.